Здравейте на всички от Vivek 7, мадафагари, акари, жалк, хейтери, мазни, пичове и други и така нататък. Аз съм Наско 98 и това е... И здрасти, аз съм Родата 77, от кога не сме се виждали. Да, и той е тук, говорим си по Skype. И така, и сега тук ще започваме новите ни полици. В едно клипче там. Ще разбери за тази поредица още, което сега се качва. Ето. И... сега и ето първо с какво ще започнем. Значи той ще е шампионска лига на FIFA 12 и ще играе с различни отбори, но също компютъра. И сега има 4 групи с 4 отбора и първата група... 8 групи е бутило! Добре, 8 групи. A, B, C, D, E, F, G, H, I, G. О, много си грамотен! Да, и това е А група. И нека да започваме. Първият е Лион, втория е Валенсия, третия е Вилареал, четвъртия е Интер. Първият е рунд, Роналдо 77 срещу компютъра, Валенсия и Интер. На професионал играем. Даже тук на 6 ще... минути. Да, даже тук ще го напиша с громадни букви, че игра на професионал. Така, ето ги. И трябва да ги напишем ето тук, за да можете да ни повярвате, че играем на Professional. Ето сега ще го напиша, опа. Опа, къде отиде, бе? Така. Професионал. Така. Ето да ни повярвате, че играем на Professional, даже ви го записахме. И нека сега да оправим всичките бъгове, които се дадахме в това нещо. Омага, това не беше така. И кой ти пука, човек? Пука ми. А, оправи се. Така, оба. Така, и да, първи рун също така. Роналдо 77 играе като Валенсия, компютъра Интер. И после аз играя срещу компютъра, като Интер срещу Валенсия. Втори рун е Роналдо 77 срещу компютъра. Роналдо 77 играе с Вилареал, а компютъра с Лион. И после аз играя срещу компютъра, аз играя като Лион и компютъра играе като Вилареал. Да, и регламента е, който има повече голове, смисъл... Например, давам пример, ако аз съм Валенсия и ги бия 5-0, а Наско би Валенсия с Интер 6-0, Интер са класира. И да, това имам предвид. Да, и това и да ще... Започваме, и сега ще започнем. Само главите ще показваме. Да, опа. И да. Е, сега след малко ще не видите. Дай. И да, аз съм Роналдо 77, здравейте, скъпи приятели, хитари или каквито сте там, мадафакари. И... Ай, нас е само готешно, бе. Няма целия матч. Да, изнете ме тука. Само тука разгрявката. О, Топал Джейк, мой фаворит. Що е толкова... Мой фаворит Топал, вижте какво прави, кърти, мърти, вижте какви финтове показва, просто е невероятен. И да, чакайте головете. И това е гол на Интер, еее! Съм дита, съм в другите мари. Вижте колко хубаво стана, много ми хареса. Тук Снайдер поема и подава цигански пас към Фурман, който бля... И да, свърш по-то проблеми и аз съм най-големият бутляк, защото ме водят 1-0. Ама всяко се прави и на най-великите се случва. И да, да ходим към второто полувреме. Това е гол за мен! Влик съм 62-ра минута, това е гол на Сударова! Няма по-велик от мен, нали? Виж къв съм пич. Знам ме, англиче. Гей, виж сега, виж ти. Вижте прото да се научите. И да, това бе всичко за мача, като съм Леван Дурник. Завърших 1-1 с Интер. И сега да видим Наско как се изложи. Здравейте на всички! Аз съм Наско 98 и това е мача, който ще играе Интер срещу Валенсия. Мадафака! Учихто е много мъртен, бе! Гия как се избутва! Зимите! Не ме заните, бе. Така.
Така, и ние ще се избоцаме. Не, не, не. Ще бием. Така. О, какъв боц. И да, така. И започваме мача. И да, това е много много за мен, приятели. Вкараха с Камбаисо. Камбиасо е. Камбиасо е, но. И да, ето виждате прекрасния гол. И аз си доказвам, че съм по-добър от Сашо Сашов. Така да продължавам. Това е гол за тях. Така, дай, вижте какъв смешен гол. Това е дежи, като говори, че не се говори с бълнозда. Да, вече смешен гол. По майка ти. Така. Няма да продължаваме или бием. Това е край на първото време. Да. И... Да. Вкарах много голове. Прекрасно стана и нека да продължаваме с втората част, мои млади падалани. Това е гол за тях, мои млади падалани. Аз ще загубя. Е. Много се надам. Те правят целта. И продължаваме. И това сигурно ще бъде загуба на мен. Защото на мен вкараха ми към фука, няма правите с колите много тъпо. Аре, че е и това 4-1 за Наско и той е много засамен от своя отбор, но в другите групи ще се справи по-добре. Това е края на целия матч и аз печелих. Погледнете само колко много голове съм наредил, това беше за нищото. И Валенсия се класират, Сони Наско, но другите групи ще се справиш. Ние всъщност сега ще играем Вильяреал срещу Лион, ти ще бъдеш Лион. И да. И да, здравейте отново, аз съм Рунал 77 и сега ще играя с Вильяреал срещу Олимпик Лион. И да, те ще има пръснат 50-0, но да видим какво ще стане. Опа. И това е гол за другите, като винаги аз може би пак ще ги завърша наравно или пък ще му бият 30-0. Но си тая да продължаваме, ето грозен гол, да продължаваме и грозен, да му бият. Грозен, не, не. И да, айде. Това е гол за мен и вижте какво брутално бразилие, вижте само кръщата на века. Вижте, Неймар поема и чак. И да, чудесен гол за мене, както винаги аз съм най-великия, учите от мене. И да, айди, към другите голове. О, не, жалко, отново ми вкараха Алесандро Лопес. Но съм просто знам, аз я знам. И да, вижте поражението ми. Може би тъжен, бурко се замина. И да, много тъп гол, да. И това е край на първото по време. Моят отбор губи, но ще справя. Както виждате, много хубав гол вкарах. И да, пожелайте ми късмет. И това е гол за другия отбор. Колкото и да съм тъжен в момента за Борко. Много ми хареса гола. Вижте, гол и вие. Де се ми прегрижда. Тие мои мунджелици, какво правят, не знам, ама вижте гола. Да, и да, чудесен гол. Пожелайте ми още по-голям късмет, защото ще ми трябва. Чао. И да, това е гол за мене. Гол, може би, как беше една си? Почетен гол за мене, защото мисля, че няма да ги бия, но ако продължаваш такива гол, ще ги бия. И да. Това е гол за мене, изравнявам в 80-та минута. Вече матчът става интересен. И да, пожелайте ми късмет, да не да ги бия тия мангали от Франция. И тъй. Извинете, не показах гол, ето го гол. Но... А, гол за мен е последната минута, какъв обрат за мен е. И това 4-3. Но дали ще удържа, че казвам къс съм Роми Роми в казаните. Сигурно няма да мога да удържа до една минута. И така, да видим, ето гола. Красив е също. И да, да видим какво ще стане по-късно. И да, това е победа за мен, просто съм невероятен. И да, да видим. Какво Наско ще направи в реванша, но моето постижение е трудно за биене. Така и нека да започваме с този великолепен матч. Този път тук съм аз. Ще играем Лион срещу Вилареал. Така. И да. И нека да започваме с първото по време да видим какво ще стане. Това е дуспа за тях. Бе
сестри, искам и сега да видим дали ще обадя. Дали да нощ се обадя. Да, и не обадя, супер. И това е гол за тях, толкова се радвам! А, така. Дали нещо, ще загуби, това е много драматично, все пак. Нали аз да се обратирах и така. И пожелате късметно мъжко, късметно мъжко. Да, и да, да пожелам. Това е гол за тях. Дай знаеш, че гол за тях, абе. Слава си! Така. Извинявай се за тази нерва, но така, хайде бе. Това е първото по време, точно като направих атака, те ме ходят 2 на 0 и така и нека да продължаваме с второто по време. Това е още един гол за тях и аз ще падна. Да! Знам. Те тук са блъска в техните гърди. Техните гърди. Айде! Още едно боле за мен! Сори, аз и просто тези отбори са боцки, зато и ти не че да знам колко си велик. Човек на игрището, биш Сашо, но ти спи. Да е! И да, 4 на 0. И това ще края за целия матч, те ми викат 4 на 0. И... Но нищо, следващия матч ще бъдеш по-добър все пак. Да. Не знам как цъкаш Сашо на дуспи. Да и... Да. И това беше за тази група. Моите отбори на мен, Рунал 77. Вилярял и Валенсия, двата испанска отбора мен... се класират. Наско тази група попада, но нищо. Вилярял и Валенсия се класират. Чакайте нов епизод в втората група. Бай! И чао!